Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега казвам и от ваше име добре дошъл на доктор Емил Илиев. Здравейте! Здравей, Николай, на теб и на вашето предаване и на всички зрители, които да кажа, бъдат вашата телевизия. Всяка година от 8 до 14 август до 13 обикновено да се провежда джаз феста Банско. Да, така е. 23-то издание. Вие сте един маратонец, смея да кажа. Ами, надявам се да изкараме още 2 години, за да направим четвърт век, защото да, тогава вече ще честваме един хубав юбилей на фестивала. Вие го основахте в едни така доста сложни години. Мисля, малко преди 2000-та, 98-та. 98-та да, започна. Полека-лека виждате, че се стремиме да го наложим този фестивал. Не се плашим от вируси, не се плашим от психози. Да, не се плащам от нищо. Дойдохте да представим фестивала, бяхме точно в периода на така най-жестоките ограничения. С КПП-та, с всичко. И аз тогава, когато вие казахте фестивала ще го има, малко скептично погледнах. Защо така, Николай? Не се съмнявай. Аз когато ти кажа нещо, вярвай, че това е така. Все пак аз съм лекар и то с 47-8 годишна практика. Е, да, ама виждате, като се наложат някакви такива мерки и това, и хората започват да се... За съжаление, света се управлява от изключително некадърни управници и, разбира се, страхотни далавераджии, които се му опитват да правят от всяко нещастие на хората. Да е естествено, че има, да, така е. И ние трябва да се борим срещу това нещо. Затова се протестира и у нас, затова се протестира и в чужбина. Аз онзи ден четох една голяма статия, един анализ, че най-корумпираната страна в Европа е Великобритания, се оказа, че така и с много сериозни аргументи беше тази статия. Така че ние не трябва да се оставяме хората да бъдем така лъгани по един... На какво, доктор Илиев, заложихте тази година в 23-то издание? Ние заложихме една много хубава първоначална програма, която има публикувана тук от тази книжка. За съжаление ни се наложи много да сменяме... Да, покажа тази книжка, да сменяме програмата, тъй като не можеха да пристигнат някои изпълнители. Първи ми отказа Урош Перич, Белия Рей Чарлз, както го наричаме ние. За който говорихме предния път. За който говорихме, да. Той каза, вика, Емил, аз ако дойда в България, след това като се върна в Словения, няма да мога да... 14 дни в къщи. Аз имам ангажименти и не мога да приема твоята покана, ще отложим за до година. И след това един по един австрийската група също ми отказа, защото те пък беха въвели едно страшно ограничение австрийското правителство, че ако те дойдат и нещо се разболеят, губят правата си на здравно осигурение в касата, което е още по-тежък удар. Да. Ще ми бъде интересно да представите някои от изпълнителите, които дойдоха тази година. Дойдоха много изпълнители. Аз така винаги съм благодарен на моя приятел Аксел Цвингенбергер, който е най-големия буги-буги пианист в света и който винаги, когато се е поканен, дойде и не се страхуваше нито от вируси, нито оцеля без вирус в Банско. Изобщо ние не допуснахме един човек да се разболее. Имаше хиляди хора, които чуха фестивала. Аз ще помоля сега колегите да излъчим част от изпълнението на Аксел. Да, на Аксел, за да илюстрираме това, което вие казахте. Защо обаче вие много държахте на този изпълнител? Защото той е най-добрият буги-буги изпълнител в света. Да. А буги-буги музиката е една изключителна музика. Това е музиката на оптимизма. Значи всички, ако човек иска да се заради с оптимизъм, трябва да слуша и буги-буги. Така че той е един изпълнител, който позволява да се заредим с оптимизъм и затова препоръчвам на всички да слушат повече буги-буги. Сега ще чуем част от негово участие на тази годишното издание на Джаз Феста Банско, 23-я поред. Thank you.
така, наистина, един хубав блус. Не чухме буги, но да. Все пак и блуса е нещо много приятно. Все пак това е... Блус е също една вечна музика. Тя е в основата на изключително много популярна и след това друг развити форми на поп и джаз музиката. Тази година, кои бяха българските представители? Ами имахме повече български представители, което създаде условия за много български наши изпълнители, млади и по-утвърдени да се явят на сцената, да покажат своето умение. И трябва да ти кажа, че беше много успешен този фестивал с именно това българско участие, което се хареса много на публиката. Ние имаме много талантливи изпълнители, които бяха много достойни така, на сцената. Да. И примерно тук имаше и поп изпълнители, не само джаз изпълнители, които направиха чудесно впечатление и спечелиха много нова публика за себе си и за своите концерти в бъдеще. Българските участници се откроиха тази година, вие сам го споменахте, но това е хубаво да видят любителите на джаза, че имаме и добри изпълнители. Разбира се, ние се стремим всячески да дадем път. Този фестивал има няколко основни цели. Да. Първо да развие туризма в Банско през летните месеци. Mm-hmm. Защото не може да живее един град само с 2 месеца туризъм през зимата с ски туризъм. Той трябва да има и летен туризъм. Това е една невероятна природа и там трябва да има почти целогодишно във всички сезони по нещо. И те се опитват. Ръководството на града се опитва и в Банско направиха сега и оперен фестивал. Mm-hmm. И други форми, фолклорни, различни такива прояви, които така общо взето се стремат да направят една културна проява през летните месеци юли и август. И това е добре за града, добре за хотелите, за всички, които са вложили много пари в този бизнес и трябва да получат една възвръщаемост, защото иначе би било много неприятно за всичко това. Така е. Хилда Казасян беше гост на тази годишното издание. Тя, доколкото вие ми казахте, в началото е открила. Тя откри първия концерт, беше нея. Ние показахме и бюст паметника на нейния татко, големият Вили Казасян, на който направихме скулптор Александър Хайтов, направи един бюст паметник. Изобщо ние имаме една идея, която за съжаление все още много малко хора подкрепят, да създадем в Банско една алея на джазмените с бюст паметници на нашите най-големи. Както бяха започнали в каварна да правят алея на световните Цонко Цонев, той до никъде не стигна човека, но дано вие да успеете. Аз се надявам, че обществеността ще помогне и ние имаме толкова значими джаз музиканти, които заслужават да имат своите паметници и своята памет в град Банско. Нека да чуем част от участието на Хилда Казасян на тази годишното издание на Банско Джаз Фест. Thank you.
that girl they sway. I know every type of love, but I thought that day you wanna feel wrong, I'll be true of you about. Продължаваме с доктор Илиев разговора за Банско Джаз Фест, неговото 23-то издание. Как успяхте да се справите обаче в тези сложни материални времена, в които живеем, доктор Илиев? Кой ви помогна? Ами, ние си имаме два традиционни, три вече станаха спонсора, които помагат. Това е преди всичко община Банско. Много е хубаво, че общината обръща внимание на това. Да, тя имаше ограничен лимит тази година, тъй като те пострадаха, знаете, през зимата много тежко им се отрази цялата тази история, която бяха затворени и две седмици. Имаха и карантинен период. Тежка карантина имаше, абсолютно незаслужена и несправедлива, но какво да се прави у нас? Понякога се взимат такива решения лекомислени за това какво се случи с хора. Един 10 хиляди град да го затвориш и да им го защаряш на хората да отидат до болница, да отидеш до никъде. Това е просто кощунство. Но така или иначе... Дано не се случва повече такова нещо. Аз мисля, че си вземат поуки от тази глупост, която се направи с Банско и такова нещо няма да се допусне повече, но както виждате... Имаше и КПП-та и в другите градове. Вие... Ама това е много глупово, защото тези КПП-та, освен... че спираха просто от движението и хората да ходят на работа, никаква друга работа не свършиха. Как успяхте да направите така, че Джаз Феста в Банско да стане един от най-популярните на Балканския полуостров, а смея да кажа и в Европа? Ами с любов. Ние работиме с ентусиазъм и любов. Аз и моите помощнички Редина и Ева, които много ми помагат и така с сърце работят. Ние работим с сърце, не работим за пари, това е много важно. Когато правите една работа с любов, тя винаги става в крайна сметка и се отблагодарява. Изкуството се отблагодарява, извинете, да. Тогава, когато разбере, че подхождаш към него, да, с уважение. Да. Така и с телевизия, и с всичко радио, е така. С всичко. Трябва да се работи с любов. Ние имаме любовта и я съхраняваме и затова е успешен фестивал. Вие направихте и нещо друго. Гостите, най-вече и жителите на Банско, имат възможност всяка година да се наслаждават на най-доброто от поп и джаз музиката. Точно така. И този фестивал вече, така, аз бих казал, влезал е в кръвта на банскари и на всичките фенове на джаз фестивал, които са вече много. Ние имаме няколко хиляди души, които идват всяка година за фестивал Банско. И от България, и от чужбина. Това е добро и за местната икономика. Разбира се, разбира се. Това създава работа, престиж и... Имате ли, правили ли сте така статистика, колко изпълнители са минали за тези години през вашия фестивал? Смея да кажа ваше, защото вие сте душата на... Значи, тази година бяха 20 групи. Да. Ако сложим, че всяка година горе-долу са били по 20 групи средно, защото имали сме и повече групи, имали сме и 28 и 30, но да кажем средно, ако сложим 20, 23 години, като ги умножим по 20 състава, колко се получава? 520 сметка. Някъде. Кое? Към 500 и няколко. 23 по 20 са 460. Да. Но те са на около 500, предполагам. Да, защото има индивидуални групи, изпълнители, да, и други, да, неща. Да. Някои групи са, идват с, да, повече хора, да, колкото са взели. Не, те като брой хора са много повече. И ние говорим за състава. А ние говорим за състави. Говорим. Само, да. Има състави и тази година. Някой път има и непредвидени участници. По 13-14 души на сцената. Имахме един чудесен изпълнител, какъвто беше
българския Челентано Валентин Асенов, един много интересен певец и изпълнител, който беше на сцената с 13 души, с нашите изпълнители вече се стремат да бъдат с бас секции, с бек вокали, с така едни много съвременно звучение да осъществат за своята музика и затова се харесват вече много. Съхранявате ли всичко това, което е изсвирено, изпято на сцената? Съхраняваме, ние получаваме телевизията, националната телевизия, наш партньор, който записва повечето концерти от фестивала. Българското национално радио записва също концертите. Те са съхранени, има ги навсякъде. И това е така едно голямо предимство, че ние имаме една хубава история. Вече 20 години имаме записи и видео, и аудиозаписи на повечето неща от фестивала. Правите ли опити за излъчване по интернет за тези хора, които... Излъчвахме тази година, излъчвахме повечето неща по интернет. В периода на пандемия... Това да могат тези, които не са успели да дойдат, да достигнат до България. Да. Те пострадаха преди всичко англичани, така, които искаха. Много сериозни мерки имаше. Руснаци пострадаха, ама те продължава да ги има. Ние все още нямаме полети с Москва. Да. Москва е ограничена. А ние нямаме достъп и до Австрия, и до къде, до доста държави. Полека-лека почва да се нормализира. Видяха, че цялата тази глупост, която се разиграва, е много така, жалка. Аз очакваме едно голямо шоу до година, защото когато няма да има коронавирус и тези ограничения, сигурно всички, които не са успели да дойдат, ще искат да... Лично аз се съмнявам, че няма да имаме и до година коронавируси, защото както се е подкарали, те карат така, че да имаме още 5 години коронавируси, тъй като правят на ден по 5-6 хиляди изследвания в България, примерно. Да. Света не знам колко, но ето виждате, че вчера във Франция са открили 10 хиляди позитивни случая, нови, близо 10 хиляди, 9 хиляди нещо. И ако така откриваме всеки ден или всеки втори ден по 10 хиляди, по 5 хиляди в тази юная страна... Ама това създава работа и на много хора. Ами ако спре коронавируса? Създава условия за печелене на много пари. Представете си сега, че у нас се правят всеки ден между 5 и 6 хиляди теста. Един тест е 110 евро обикновено, така ако се плаща на лаборатория. Значи по 500, по 600 хиляди лева всеки ден се харчат за тестове. Да. Знам кой ги плаща тези пари, откъде се взимат тези пари, на кои фирми се купуват тестовете. Всички тези неща стоиме в затъмнение, не са ни прояснили. Само едно заглавие искам да ви прочета от днешната преса. Вие като лекар ще ми кажете, има ли така логика в това, свързано с коронавируса. Баналната настинка пази от корона и грип. Ами... Тук аз изучавах един материал, който един български футболист се разболява, получава, вдига висока температура, 39 градуса, правят му 3 теста последователно през няколко дни за коронавирус, негативни. След това малко му минава температурата, дига отново 38 градуса, правят му нов тест, той се оказва положителен. Кой от тестовете е верен сега? Трите негативни в началото или след това е получил положителния? И изобщо какви са тези тестове, които се правят, какво се прави? Така една голяма мъгла стои всичко. След фестивала нямахте данни, сведения? Нито един случай нямахме в Банско да има коронавирус, никой от това. Разбира се, вижте, има някои хубави неща, които се случиха от този вирус, че хората се научиха да си мият ръцете. Това беше голям проблем за много хора. Да. И сега, общо взето, хората ги е страх. Да, прочетохме малко повече книги. Прочетоха книги и това е нещо положително. Слава Богу, българина малко ще се хигиенизира. Но иначе другите неща... Ние страха... ще се хигиенизираме и с прекрасната музика от Банско Джаз Фест. Една интересна изпълнителка от Португалия ви гостува тази година. Тя е една от много добрите фадо певици на Португалия, даже която изпя една българска народна песен на български на сцената в Банско, което беше така много приятен сюрприз за нас всичките. И тя много добре се представи и дойде така с овациите, които заслужаваше. Ами сега нека да чуем част от нейното... Жоана Медоея. Да.
част от нейното изпълнение и да ви помоля да, преди да го излъчим в ефира, да представите намеренията си за следващото издание, 24-то. Ами ние вече почти сме начертали програмата, кореспондираме с много известни изпълнители, но тъй като през миналата година си позволихме да закупим рано самолетни билети заради по-ниските цени на някои изпълнители, имахме големи проблеми, не можехме да си възвърнем средствата, защото много авиокомпании отказаха да връщат. Сега не смея да купувам предварително билети, ще изчакам така да се оталожи всичко и да видим какво е, защото едни от най-потърпевшите от тази коронавирус хистерия, която се разви, са авиокомпаниите. Аз сега бях наскоро да видя моя син в Швейцария и никога не бях виждал цюрихското летище толкова пусто и толкова тъжно, малко самолети. Много тъжно, много тъжно, жалко за доктор Илиев, цивилизация. Искам да ви благодаря и пак ще се виждаме. И да ви пожелая успех и дано да няма никакви проблеми следващата година. Дано. Защото той фестивала завърши 23-я, но 24-я започна подготовката на следващия ден. Точно така. Той започна още преди нашия фестивал сега тази година, защото ние някои изпълнители ги готвим и ги така се стремим да ги договорираме още година и половина, някой път преди дадено събитие. Благодаря ви много. Благодаря ви за гостуването и сега тази невероятна португалска певица.